Кой беше твой фаворит на финала? Съвсем на финала Фънки. А преди това Люси. Защо Фънки? Ами защото Фънки е един изключително оригинален, уникален и неповторим човек във всяко едно отношение. Страхотен музикант, с страхотно артистичен, с изключително умение да създава такива комбинации, така комбинация от думи, че човек наистина да се смее с дни на това, което е казал. Страхотно чувство за хумор. На всичкото отгоре един много интелигентен, много възпитан и много мил човек. Това е всичко, което може да си представиш положително. Възприемаш ли се като злодей? Питам те, защото в интервю Мариана Попова каза, Юли беше злодея в къщата. Мариана Попова, ако е казала, че съм злодея в къщата, в интервю аз пак ще използвам за нея една дума, пак с буквичката З, но става въпрос за едно такова нещо, което стои прави. Тя пък беше змията в къщата. Злодей. Ако ми каже моето злодеяние, аз с най-голямо удоволствие ще й кажа кои са нейните недобри, как да кажа, моменти. Но злодей е абсурдно, пак казвам. Едно мое злодеяние да каже. Аз бях най-мек във всичките такива номера, които погаждахме. Нали, защото един злодей не може да бъде злодей, който е завил някой с 3-4 одеяла. Нали, въпреки, че естествено в човек като мен, който е бил по спортни лагери и други такива в ученическите години, тия неща просто се пропускаха. Там се правиха космонавти, телеграми и най-различни други, много по-злодейски работи наистина. Ще ми кажеш, според тебе, къде е тънката граница между така, шегата, добронамерената шега и сарказмът? Границата явно понякога е толкова тънка, че не се намира, защото в добронамерената шега винаги има сарказъм и обратното. В сарказма винаги има и добронамерена шега. Това не са две различни неща, напротив, те върват ръка за ръка. Може да се каже, че тънката шега може да се нарече и като тънък сарказъм. Но при всички случаи мисля, че това наистина става въпрос за нещо тънко. Ако спориме думите дали е сарказъм или дали е шега, но при всички случаи е тънка. И шегата и сарказма. А отношението ти към Къци повече шега или повече сарказъм беше? Кой от двете? Шега в 100% от случаите. 100% от случаите, тъй като сарказъм не може да се нарече по никакъв начин. Аз наистина не харесвам начина му на мислене, начина му на действие, правенето на 1000 неща. Пак това съм го казал и преди това, но аман от тия хора, които правят 50 работи и то малко над лошото. Прави 1, 2, 3 неща, но добре. Защото, пак казвам, той свири на китара, той свири на 5-6 духови инструменти, той каза, че свири на пиано, той пее, той композира, той е актьор, той е режисьор, той е продуцент, той е йога, той е айкидист, той е свършиха ми ръцете. Това са все неща, но когато те трябва да имат някаква практическа полза от това нещо, виждаш, че не е съвсем така. Аз ти предлагам да се откъснем малко от къщата и от Къци. Те питам, вълнуваш ли се от светския живот в България? Смяташ ли, че има такъв изобщо? Има, разбира се. Както на въпроса, нали, има ли звезди, няма звезди. Има ли светски живот, няма светски живот. Има ли средна класа, няма средна класа. Това е доста глупаво да се твърдат тия работи, защото естествено, че има светски живот, но той е български. Естествено, че има звезди, но те са български. Естествено, че има средна класа в България, но тя е българската средна класа, която не може да сравнява с немската, нали, по заплати, стандарти и такива работи. Та сигурно в България има светски живот, но той е светски живот като за България. Успя ли вече да видиш новата плеймейтка, която избраха преди 2 дни? Не. Но те обикновено си приличат, така че сигурно прилича на някой от старите. Или в рус, или в черен вариант. Блондинка е. Блондинка ли е? Значи предишната е била брюнетка. Какво ще се случва с Аз обичам България, знаеш ли? Не знам. Дали ще продължи? Казаха, че ще продължи, но то тия работи никой не се знае, защото телевизията решава това нещо. При всички случаи аз се чувствах много добре в това предаване и се забавлях искрено в него, също както в Big Brother. Между другото, не знам дали го гледа, но твоя колега от Аз обичам България, Андрей, така те нападна, каза, че ти си започнал войната срещу Къци, а не Фънки. Какво би му казал въобще?
бих му казал, че той като известен знайко винаги говори такива работи. Но война срещу къци никога не е имало, защото ако имаше война, не може да имаш война срещу къци. Нали? Там за война не става въпрос. Нали? Това е все едно, имаше, че Македония ще обяви война на Китай. Нали? Горе-долу същата работа. И те казали, добре бе, ке ги тепаме, дека ке ги копаме после. Нали? Защото трябва да се обяви война на някоя голяма държава. Поне милиард население и кусур, както е Китай. Но за война въобще не може да става въпрос. Не, веднъж ти сподели, че в къщата си успял да си odpoчинеш. Смяташ ли сега да продължиш музикалната си кариера? Да изместим акцента към музиката? Да, разбира се. И изключително съм доволен, защото наистина не очаквах, че толкова бързо ще ми се случи това, което се надявах да ми се случи. Аз се надявах да се почувствам по един съвсем различен начин и наистина в тази изолация на къщата, поставен в съвсем друга атмосфера от всичко това, което се е минало през мен през последните години, наистина да мога да започна да работя както трябва от АБ, даже от преди АБ. Аз казах, че когато започнах да пея, да се разпявам там, аз бях не на нулата, а бях няколко метра под нулата. Защото бях страшно много ръждясал, много давна не бях пял, на всичкото горе бях настигнал преди това и така, че започнах наистина от под нулата. И изключително много се радвам, че много бързо успях да навлеза в едно много добро темпо. Пак казвам, това е не чисто физически вокално, а по-скоро психически. След като излезе от къщата, даде ли си равносметка, така, кои са истински важните неща за теб в реалния живот? Никога не съм къщата, нито нещо ново съм научил, нито нещо ново съм разбрал и адски глупо, когато разбира някой Кацамун го видях. Той каза, че в къщата научих колко много обичам моето семейство, моите деца и колко ми липсват. Пак казвам, сега с извинение за думата, но трябва да си малумен, за да трябва да влезеш някъде, за да разбереш колко обичаш жена си, децата си и близките си и колко много ще липсват. Ако не е така, поправи ме. Като за финал, за какво ще ти стигне хонорар, който взел предаването? Не знам, ако ми дадат хонорар, специално тук ще дойда и ще кажа колко са ми дали и за какво ще го използвам. За какво ще ти стигне? Какво си намислил да си купиш? Имах, на Мел Гибсън ли си продаваше някакъв имот. Не знам обаче в Южна Франция ли беше или някъде другаде и го видях на едни снимки. И мисля, след като си получа хонорара, да отида да се пазаря с него. Не знам дали ще ми стигне и трябва да додам. Мисля, че беше между 8 или 10 милиона евро. Но мисля, че ако е 7-8, ще се справя. Пожелавам ти имота на Мел Гибсън. Благодаря.